Здравейте, приятели! Ще ви покажа как се отключи сега вратата. Те с това нещо. Как мога да отключа, мога да заключа. Сега гледайте, дай праски то сега по един лайк. Гледайте сега. Оп! Заключено е и сега мога. Оп! И хора, абонирайте се за канала, дайте по едно лайкче. Чао!